Знаеш ли, че българските букви съдържат в себе си скрити послания и символи? Кирилицата е създадена през 9 век от братята Кирил и Методий. Но не е просто азбука. Тя е код, който носи духа и историята на българския народ. Всяка буква има символика, връзка с древни славянски вярвания и знаци от природата. Например, буквата А прилича на планина или връх, символ на сила и стабилност. Буквата В напомня за водна вълна, свързана с живота и пречистването. А буквата Ж прилича на насекомо или пламък, символизиращ трудолюбие и светлина. Тези форми не са случайни, те носят послания от природата и древните славянски култове, съчетани в азбуката. Първоначално кирилицата е била инструмент за обединение и съхранение на културата. Днес тя се използва от над 250 милиона души в целия свят. Без нея нямаше да имаме българска литература, история и духовност. Кирилицата е не просто букви, тя е жив наследник на нашето минало и ключ към бъдещето.